Радвам се, че въпреки всички трудности, които срещахме в организирането и тази година ще има маратон. Това е с цяло дължина от господин Полончев. Някога бъдем скромни. Той положи неимоверни усилия тази година както да се опита да накара общината да се изпълнява ангажимента, така и в тази трудна за бизнеса години да събера останалата част от спонсорите и от наградите за маратона. Така че искам първо да му скажа благодарност, защото смятам, че съвсем сериозно маратона беше застрашен да се случи тази година. Благодаря ви. Лично моето търпение на моменти се беше изчерпвало, но той, за разлика от мен, е по-голям. Аз съм явно на по-късни дистанции. Той на дългите дистанции лесно не се отказва, за което говорят тези 35 години маратон.